Независимо кой ще стане елитен спортист, кой ще стане на шампион, много по-важно да станете хора. Това е преди всичко. Това са важни качества, които за мене, а и смятам, че обективно погледнато, е много по-важно сме хора, отколкото и преди всичко сме хора и след това сме спортисти. В залата също ще ви помогнат вашите треньори, хората с които работите, ще ви помогнат да се изградите и като личност. Не само работите върху дадения вид спорт, с който се занимавате, но работите и върху вашата личност. Спортът изгражда хора. Когато тренирате редовно, това ви прави дисциплинирани. Когато преодолявате някоя трудност в залата, на тренировка, това ви калява характера, калява ви волята и за в бъдеще, в живота ви сте много по-устойчиви на трудности, на каквото и да ви се случи. Така че ползите от спорта са безспорни и затова ние сме му благодарни и затова продължаваме да правим за спорта и сме му благодарни, че и той ни го връща. На първото републиканско първенство, което участвах, не можа да стана първи, защото тогава сега състезанията не се провеждат по този начин, тогава имаше квалификация, така наречените зони и нали, след това финали, сега си има само финалите. Имаше повече деца преди, по-голяма конкуренция. Преди зоновото състезание, при тези квалификации, аз разболях от чарка и не можах да участвам. И се наложи моите треньори от ЦСКА да ме, така да се каже, да ме картотекират в друг клуб, за да може аз да участвам на финалите. Беше се класирал някакво дете от Дупница, така по жреби, защото там в техната зона няма много хора. И аз участвах на място на това дете. И тогава, обаче проблема беше, че това дете беше в по-тежка категория от мен. Аз трябваше да играя, бях 39 кг, трябваше да играя на 42. Да. Смисъл, бях на донът на 38. И те те пуснаха на по-горната. И ме пуснаха на по-горната категория, но направих 3 мача на този финал, на тая по-тежка категория. И само третия го загубих, като беше с 2 на 1 съдийски глас. Пак, нали, равностоен загуба, но си загубих си мача, което ми даде увереност за напред, даде ми мотивация и така. Значи не е страшно да загубиш, важно е полуката от загубата. Да извлечеш полука. Понякога даже е по-полезно и да загубиш. Разбира се. И загубата също дава своето. Хората като Търго и брат му, брат, това са наши, мога да кажа, български водители, защото те правят така, че спорта да бъде популярен, децата да се надъхват. Какъв заряд ти носят срещите с деца по боксовите зали? Определено доста силен заряд. Затова, защото те са като едно огледало. Когато ги срещна, по техните реакции аз разбирам какво съм за тях. И така, до сега не съм очаквал, не съм оставал с негативно впечатление. Винаги децата са ме зареждали положително. Много се радвам и затова не бих изневерил на себе си като личност, като път в живота. Не бих си рискувал името в нещо, което е недостойно. Целта е децата да се надъхват, да виждат какви спортисти има в България, по какъв начин, по какъв път са минали. Мисля, че се получи добре с оглед на този ентусиазъм, който те получават и тази енергия, която той им вдъхва. Както казах, не е важно всеки да става шампион, важно да градим качества, а за мен най-важните качества са да са честни и смели децата, защото те такива като станат, България ще се оправи. Няма друг начин. Спортът е най-големият възпитател, най-бързия и най-истинския.